Time-lapse системите представляват инкубатори с вградена камера, която прави серия от снимки на развиващите се ембриони на определени интервали от време, т.е. на всеки 5-20 минути. След това тези снимки се обединяват в видеозапис, който показва в детайли целият процес на развитие от момента на обвождане до образуване на бластоцист. Аз съм доктор Явор Владимиров и съм медицински директор на инвитро клиника София. Нововъведението е част от нашия стремеж да увеличим успеваемостта при инвитро лечението и да предлагаме най-високо ниво на прозрачност, както и участие на пациентите в процеса на лечение чрез прилагане на най-модерни технологии в областта на асистираната репродукция. Аз съм доктор Десислава Тачева, главен ембриолог на инвитро клиника София. Традиционният метод на оценяване изисква ембрионите да бъдат изваждани от инкубатора поне един път дневно за наблюдение под микроскоп. Това излага ембрионите на промени в температурата и pH, които макар и кратки, могат да повлияят на развитието им. Time-lapse системата елиминира тази нужда, ембрионите остават в средата напълно стабилна, докато ембриологът получава повече информация от всякога. Системата използва Time-lapse инкубатор и специално разработен софтуерен интерфейс, чрез който пациентите могат да влизат в защитена онлайн платформа и в реално време да следят развитието на своите ембриони. Това е крачка към по-голяма прозрачност, доверие и емоционална връзка между пациентите и техните бъдещи деца, още от самото начало. Изградената емоционална връзка на жената с ембрионите има позитивен ефект върху повишаване успеваемостта на инвитро метода. Ние вярваме, че знанието и съпреживяването на този процес помага на двойките да се чувстват по-спокойни и уверени. Досега подобни системи се използваха единствено от ембриолозите за наблюдение и подбор на ембриони, но не и от самите пациенти. Основни предимства на Time-lapse. Непрекъснато наблюдение, без компромис в средата, без те да бъдат изваждани от инкубатора. По-прецизна морфологенетична селекция или проследяват се ключови времеви параметри, които показват имплантационния потенциал. Ранно откриване на аномалии. Непрекъснатото наблюдение позволява ранно идентифициране на проблеми в развитието, като гарантира, че за трансфер се избират само жизненоспособни ембриони. Персонализирани планове за лечение. Постоянното заснемане на развитието на ембрионите помагат за индивидуализиране лечението на безплодие. Методът позволява да се направи ранна прогноза за ембрионите с потенциал, които биха достигнали до стадий бластоцист. По този начин връщането на ембрионите в маточното тяло може да се осъществи в по-ранна фаза на развитие. По-високи шансове за успех. Клинични проучвания доказват, че селекцията чрез Time-lapse повишава вероятността за имплантация и бременност. Намаляване на риск от многоплодни бременности. Методиката позволява по-честото извършване на така наречения селектиран ембриотрансфер с по-висока ефективност. Методът на постоянно заснемане на развитието на ембрионите е още една стъпка в посока на дигитализация на лечебния процес чрез инвитро технологията. Съхраняване на данните от развитието на ембрионите на дигитален носител дава възможност за допълнителен анализ и консултация с други специалисти при неуспешна инвитро процедура или така наречените трудни случаи.